сега в закуска на тревата, любопитна информация за малките ни слушателки. Отгърнете страниците на брой 10 на списание Барби. С изданието малките читателки ще получат подарък водна игра, с която ще могат да се забавляват до насита. В този брой те ще видят как Барби дефилира на модния подиум като модел, заедно с дружките си Тереза и Ники. Също така ще отидат на парти с цялата компания, където ще похапнат вкусна торта с череши и ще потанцуват. Ако пък им се рисува, ще имат възможност да помогнат на приятелката си да усъвършенства своя вдъхновяващ звезден стил. Известно е, че Барби има много таланти, сред които са пеенето и актьорската игра. В брой 10 на списанието ще я видите в роля за филма Барби в Тайната на феите, в който тя и Ракел спасяват Кен от беда. Стаята ви ще грейне, когато я украсите с красивия плакат с двете момичета. Не пропускайте да прочетете историята за срещата на Барби, Тереза и Ники с поп-звездата Скарлет Стар. Трите приятелки получават шанса да се запознаят с певицата, но и нещо много повече е да пеят с нея на сцената по време на концерт. Цялата история за Барби и Скарлет Стар можете да прочетете в книжката «Поп-звезда» от новата поредица на издателство Егмон България «Мога да бъда». В нея русокосата любимка и нейните приятели се запознават отблизо с най-различни вълнуващи професии. За сега на книжния пазар са първите 4 книги от поредицата. В «Мога да бъда ветеринарен лекар» Барби и приятелките и Тереза и Ники започват най-страхотната лятна работа. Те стават помощнички на ветеринарния лекар в градския зоопарк. Още през първия си ден там, момичетата се запознават с веселата и трудна страна на професията и научават важни уроци. «Мога да бъда сладкар» отвежда Барби в семейната сладкарница на приятелката и Тереза и двете се залавят да помогнат на майка и в кухнята. Скоро обаче се налага сами да поемат приготвянето на няколко вида сладкиши. Момичетата се справят блестящо с това до момента, когато чудесната им шоколадово-черешова торта не се озовава на земята, а продуктите за приготвянето й са привършени. «Мога да бъда балерина» разказва за вълнуващия престой на Барби и Тереза в града на любовта и изкуствата Париж. Приятелките заминават за Франция с школата си по балет, за да изпълнят на голяма сцена Лебедово езеро с група френски балерини. Там те се сприятеляват с домакинята си Софи и малкото и палаво кученце Мими, което ще им навлече доста неприятности. В «Мога да бъда поп-звезда» Барби, Ники и Тереза се срещат с любимата си поп-звезда Скарлет Стар и екипа й. Петата книжка от поредицата «Мога да бъда ездач» очаквайте съвсем скоро на 3 октомври. В нея ще прочетете как Барби помага на своята кобила да преодолее страха си от препятствията, спасява сестричката си Челси в гората и се включва в голямо конно състезание.